става? Луд Жор. Данчист. Какво правиш? Бог, там само менеджерски мъж. Кажи нещо, де. Снимай други тива. Да, Гоче, снимай малко. Това го сложи за интро. Какво ще кажеш за това? Оу, yeah, baby! Ние ще развалени лайце. Оу, yeah! Ето тук спа аз. С моите чеки. И някой като дойде да ме засилва. Давай, Данчо. Нима лашка е, Да бугуец! Спани се за душа и се изпаткай в земята. Сашо! Ела за малко. Ти ми трябваш. Ай сега такова, ела да ни разходиш. Така. Излизаме отвънка и взимаш да ни разхождаш. Детайл по детайл. Значи, тихо е. Това е нашето бунгало. Това е Сашо, който ще ни разходи. Аз съм екскурзовод и сега ще ме представя в бунгало номер да му еба майката трето. Ето ме четвърто. Няма джамс. Ела, покажите най-големия кине в света. Сега така имам би, че малко тъмно. Вратата изобщо не е невидима, като влезеш, все едно, че няма врата, като го затворя, ще видите. Нека видим. Ето това. За тогава приветствам в Най-големия кинев на света. най-миризливия кинев. Ето тук има огледало, може да се огледат и... Има же, има ума. Има бойлер. Е, тук бойлер. Изобщо тавана не пропада. Кинефа доста тук има отдели си пусти водата. Има също Това така... е метър на метър и 50. Метър на метър и 50. Също така това е Колкото душа. стаята на педа. Виж, това е душа също така, може да се фаним да е. Ето, хващам се за душа и се изпаткам в земята. Тук има и сапонерка. Имало е. Да. Има капак за кинефа, може да се засложи. Имало е. На четката за кинефа има лайна отгоре. И като се изследват повече от двама човека, не може да минат лайната. И тук така хвата си възгонници. Те са хватат от Тук леглата са по-твърди от набалави камъни, ти играй. Тук е това, тук е здраво, е. Пропаднало... Изобщо не се клати. Стига, Не е здравата обстановка. Тук има, чакайте да покажем. Гошго 190799. тагови. Тук има пак по-голям от краката ви. Да. Няма ли да затворим вратата да видим? Как свети? Тук е ръгата с главни си. Ето вижте вратата. Да, Само затваряш, то няма смисъл. Телевизора не работи. Няма смисъл. Заходи. Не, включвам токът. И като го включиш, има един канал. И това е БНТ, да го фаща по принцип. Уши платена кабелата му и майката. И пиде разтега. Това отгоре. Тук тъниш в някакъв разтега полиле има тук. Дече го изтепа живата си мъжико. Тук има много хубаво, вижте. Това е кухнята. Много е чиста, изобщо не се разпада от всички страни. Паяци, маяци, лайна. Пускам водата да самия, отварям. Доста... Има тръби да отива водата. Инженерна мисъл, гледайте. Босна MTV Clips. Да, MTV. Така се прави, вижте, тук е. За кого слага нещо в ъгъла? Право от басано мога, ако е тук забито с видеи. Друго. Тук мога да си музика, човек. Тук чака кажа, че мога да се спира, ама... Да. Тихо, правим MTV. Тук за тази маса. Друго. Масата, така видите краката само. Гледай. Моя тук да рисувам с тях, гледай. Гледай какво става. Гледай, бавки. За вашето легло. Лайна, гледай. Положи от времето на социализма, гледай. Си бе майката в газата.
Я поскачай ти малко на него. Давай, бах, пани го вие. Се разпадне всеки, не? Така, остана хладилник и... Бътър плайна. Лайна! Един тон лайна! И той е сега. Да, не слушам да стане. Сашо! Трябва да му платим ония клип, където с кой е на ония път. И това е нашето легло, където Нана ми е. Да. Тук спим 3 човека! Сможеш спахме 3 човека! Да, кажете. Тук спахме 3 човека. Поредяхме ли? Много! Беше 5:30, аз се усетих да стана, отидах в моето си бунгало да легнем. Не, 5:05 беше. Нещо такова. Ти се събуди 7 часа, И ето от 7:30. това ма намаза. 7:30 тук идвам да ги буда. Нямам Да ставаме за закуска. Викат хубаво сега идваме. Станал съм им с закуската, никой няма, сам закусвах. Нямаше никой. Никой не ме събуди. Аз съм събудих, бе! Какво добре? Сигурно сте малко, Чакай. Доставим тия ти да платите, нали? Какво правите, господине? Промирам си уят. Нещо се прехвърля. Кажи нещо за този хубав ресторант. Това е най-великият ресторант. Сутрин, обед и вечер ядене. Сашо много обича ядене, само като види ядене, той просто се дига и ще глупата. Да, след малко ще направим интервю с Сашо за яденето. Да. Сега отиваме на едно много специално място. Много е хубаво. Докато още е светличко. Може да кажеш защо не съм снимал толкова много? Не, защото сме полупияни винаги и ме мързи да снимам като съм пиян. Другото, което е... Няма какво да снимаме. Днес, защото ни ходих на море. А утре ще ходим и ще снимаме под вода, нали, Дани? Да. Да! Значи Гочето имаш един много дълъг голям дюшек надуван. Да, И разказвай. той е горе-долу за един-двама човека. И ние се качвахме, ето както се диплихме като някакви кремвеши, така един върху друг. Бяхме към 7 човека на това. 8. Беше една педя под водата и тя най-долу са бълбукат и моите са на въздух. Как? Я покажи, Сашо. Къде ми е така спи по водата и моите поем въздух. Много страшно. Това красива гледка обаче. Тук едва ли се? Да. И на вечер. Още първата вечер, като се натиках с уискито. И го развика внимателно да ни паднеш. Той аз тогава. Чекай, пръсе. Наборе. Хубаво, че сега не вземем и уиски. Да. То само беда, специално на мен само беда ми стига. Давай. По една бутилка. Давай, ти си моя екскурзовод, разказвай. Може нищо да не се чува, защото духа вятър. Аз някой да разправям. Данчис, дай ползи. Снимай оня остров, снимай на 5 остров. Този остров го няма на Google Maps. Няма да те чуят духа вятър. Няма го на Google Maps този остров, Данчо вика. Снимай, малък. Снимай да ни... Внимай да не паднеш. Майко. Ако падна ли умина? Няма, а то е плитко. Там е хотела, там ни беше стаята. Бяхме събрали около 20 тона бокуци. Да. Но сме готини за Инстаграм. Около 20 тона бокуци бяхме събрали. Почнахме да режим шишета, защото не можеше да се стъпва от шишета. И накрая събрахме всичките бокуци и ги навряхме в един шкаф. Да, между другото на Благо и Сашо стаята, където бяха, всичко, давай да тръгвам, защото духа Ще вятър. видите едно специално видео.
Аз не знам дали съм го заснел. Просто шкафът под телевизорът им е буквално пълен с шишета и хартии. А под нашия шкаф на нашия телевизор има чиния с мръвка, уиски и половин круасан. Да. Мазе ще ги дадат да ядат и ние им взехме чините им занесени горе. Сега ще изпусна кюптета. И те не можаха да ядат дори тогава. И взеха просто чинията с плюс. И го оставиха под шкафа, яйде, в шкафа. И сега следващата Така, добре сме. Хората, обаче, когато ходиш и говориш сам с камерата, приличаш на луд. Не, ти снима за други хора. Хубаво, айде спираме, ще се видим после на яденето. Влизаме при джама на хора. Сашо, сетих ми се сега с Данчо да те питаме едно нещо при влизането. Можеш ли да разкажеш за яденето сутрин, обед и вечер? Война! Буламачи, Лайна използват най-евтините продукти. Просто пържат в едно олио от 20 години. Фритюрните са някакви, не знам какви. Тиганите им са някакви... няма какво да говоря, вътре им мухлясало всичко, таваните мухлясали. Такова. Данчо каза, че много им харесваш яденето. Мога просто не си идвам тук и си дам всичките пари за рана, защото мога да умреш оттам. Аз да се инфектирам, ти казвам... Може да кажеш днес храна, каква беше вечерята? Война! Вечерята препържена с комия, дето в олио ти казвам мириши ча да повърна на масата и просто значи се тръгнав и има храна за кучетата 20 години да напред. Почти никой не яди, всички тръгнав, що ли, мога ли ти гъде. Добре, утре на закуска ще говорим пак за закуската. Добре, довиждане, мерси за интервюто. За бързо е. Айде, чао.